Добър вечер. Днес югозападният вятър се усили, особено в източна България и северно от планините. Във Враца на моменти скоростта му беше близо 80 км в час, а температурата там към 14 часа достигна необичайните за сезона 17 градуса, докато във Видин, Лом и Монтана беше едва 4 градуса. Цели 19 градуса пък бяха отбелязани към този час в Ахтопол. Както тази нощ, така и утре вятърът ще се задържи от юг и ще е причина да посрещнем астрономическата зима с високи, дори и сутрешни температури. Още преди обяд облаците ще започнат да се увеличават и след обяд ще завали отначало в Западна България, а през нощта срещу понеделник и на изчителни количества се очакват в югозападните райони. Ще продължи да духа вятър от юг-югозапад, който по-чувствително ще се усеща в източна България и на север от планините, а заради пориви над 80 км в час е обявен и предупредителен жълт. Поддържа температурите значително по-високи от обичайните, възможно е на места след да надхвърлят и тези 18 градуса. По-низки ще останат само в крайните западни райони на Дунавската равнина, където ще е почти тихо и мъгливо през по-голямата част от деня. Времето в планините. Утре много ветровито, със силен и бурен вятър. Главно след обяд ще вали дъжд, а над 1800 метра и сняг, но през нощта срещу понеделник снежната граница ще започне да се понижава. Утре ще вали на много места на континента, като значителни по количество ще са валежите по Адриатическото крайбрежие на Балканите. В Черна гора обявена и най-високата степен на предупреждение. Валежи, но и по-силен вятър ще има над по-голямата част от апенините и в северните райони на Пиренеите. Утре ще вали във Франция, Бенелюкс и западната част на Германия. У нас през следващата седмица температурите ще се понижават. В понеделник сутрин все още главно в източна България ще вали дъжд, а в котловинните полета на Западна България и в западната част на Предбалкана ще превали и сняг. На 24 и 25 декември ще бъде вето слаби превалявания от дъжд, а в планините и планинските райони от сняг. Това е прогнозата за времето. Желая ви приятна вечер!